настроение заминава отбора? Еми, нормално добро настроение. Така мина първата част по готовката, така да се, как се казва, по-тежката част мина. Сега отиваме в Испания, вече така се подготвим на чисто игрово, нали? И изиграем няколко контроли, надявам се да така да сполучливо се подготвим, да изчистим грешките и да сме готови за предстоящите мачове в Първенството или Европа. Има ли много грешки, как виждаш ти тима и много ли трябва да се подобрява играта? Не, това вече трябва мога да го кажа. Не съм така специалиста, който да оценява и така не съм дорасъл да дам оценки. Треньорът вече знае кои са ни грешките, така правим доста разбори и обяснявани. Надявам се така това, което е като грешки, да го изчистим и това, което иска тренера от нас да се получава. Все пак не мисля, че има чак толкова много грешки, все пак не сме изграден отбор. Имаме си стилна игра, но все пак има неща, които трябва да се коригират. Не може вече да не мислите за Лацио. Това е един въпрос, който се продължава да се задава. Наблюдаваш ли ги по-често? Какви са твоите впечатления от отбора? Честно казвам, изобщо не ги наблюдавам, наистина. Така да се каже, аз в принцип не гледам много матчове, защото все пак и това ми е професията и малко така гледам да се абстрахирам, да си почина чисто главата да ми почине, но все пак знаем горе-долу отбора на Лацио, имам представа за какво става въпрос. Според мен имаме шансове, шансовете са 50 на 50 за мен. Лошото е, че те ще са така, така в първенство, точно в пика, в най-добра форма, а ние ще идваме от подготовка, но смятам, че се подготвим добре. Имаме на своите шансове ситуации.